Приятели, в момента отиваме да гърмим пиратки за едно видео, което вие ще гледате. И в момента сме тук към музеята отиваме. Видях едно сметище, видях тук някакви... Има плюшени играчки, глупости, колички, бабукуци. И реших да взема едно друго нещо, което ще гърмим с пиратките. Защото се чудих какво да гърмя. Че аз дали ще мога да ви го покажа. Да, взех цяла туалетна, човек. Намерих туалетна и ga взех. Бас майка, сега ще гърмя. Сега ще гърмим с пиратките да видим какво ще стане. Абе, луди сме, луди. Приятели, стигнахме тук едно място, където уж мислех, че няма хора, обаче пак има хора. И то даже охраняват еди си къв обект тук. Мислех тук да гърмя тази туалетна и тук, виждате ли? Дето е вътре в багажника, човек. Мислех да гърмя тук с пиратките, обаче мисля, че е на друго място. Ма нека все пак да ви покажа какви пиратки съм купил за това видео специално. То не е за този видео, ми за следващото, където ще видите. Тук имаме една чешмичка, това е чиста вода. Изглежда малко мизерна, ама не е спокойно. Тук се пие водичка. Приятели, ето ги пиратките. Тук поне има, да не ви кажа, 40-50 лева от пиратки. Мисля, че са достатъчни сега за едно клипче. Пък аз не съм гърмял никой, освен тези преди. Сега вече ще ги пълвам всичките. Ще започнем първо с тези най-малките. После триъгълника. Ще видим тези на пирата. После мисля... да, с зелените пак ги знаете. Сините и накрая най-голямата, която ще го пъхнем в тази туалетна тук някъде да го гръмнем. То всичките ще ги фърлям нататък, ама да видим коя ще чупи най-много от туалетната. И ще ви кажа и вие кои да си купите вече. Тъй сега трябва да сложим някъде туалетната. Надалеч от колата. Така, сега ще прибера всичките пиратки. Защото не мога да ги нося всичките кинев да нося, няма как да стане това нещо. Тъй. Взимаме тези. И по-малка турбичка не можах да ми да бие. Каква е тази малка турбичка, бе, човек? Добре, взимам кинефа сега по ръка. Ай, дръж ги. Да не чупя нещо по колата. И... взимам кинефа. Абе, той тичи този кинеф, бе. Готов съм. Добре. Може да го ловиш, нали знаеш? Аз какво да кажа? Това е влог, не е... Сега мисля по-надлечко е там някъде да ги гърмим. Запалка имаш ли? Имам. Добре. Аз мислих по-е нататък да ходим, ама... Давай, давай. Тук ли? Ти си луд. Що? Надалече от колата, ще покажи къде е колата. Мисля, че е надалеч. И туалетната е надалече. Сега дай тук пиратките. Застанеш ти, за да не гръмнеш ти с туалетната. Тъй, заставаш... нататък да вдигна. Не, ето тъй ще застанеш. Къде да ходи? Чек, били обувки имам. Намерих га. Тук е добре, мисля. Ето тъй даже. По-на безопасно място, за да не ти гръмни нещо в лицето. Знам ли? Да. Се пазиш от качулка. Кой ще ме предпази така? Добре, приятели, сега отивам да го запаля и да видим какво ще стане. Не знам. Бягай, ако има нещо, не знам. Бягай! Не ме карай да бягам! Оф, нищо не стана от те. Това беше само един шут. Значи ги знаем, че тези са малки и не правят нищо. Добре, абсолютно никакъв демидж на туалетната. Нищо не чупи туалетната. Чуя се, ако сложи две, дали ще направим някаква разлика, дали ще има. Я да видим с две. Нека ви покажа само как ги вързвам. Вързвам ги на две, за да може еднакво да горят. Я да видим. Пак нищо. Добре, тези изобщо нямат никаква сила. Разбрахме, повече няма да гърми от тях. Добре, знаем, че тези вече нищо не правят. Те ще ги използваме, не знам, за нещо друго. Така, вторите, кои са вторите? Мисля да пробваме с тези обикновените, които всички ги знаем. Макар че пак са много силни те. Сега с тях ще пробваме да гърмнем, да видим какво ще стане. Те са търпати, гърмят търпати едната. Мисля, че те ще направят някакъв демидж, не съм сигурен. Я напишете в коментарите, ще чупи ли нещо туалетната или не. Зелените, давайте да видим. Бяха по-големи, не знам защо.
Ще сложа 2 на първа, защото да знам по-интересно да ми е. Така, паля ги и ги фърлям там в кинефа да видим какво ще стане. Застани пак на твоето място. Долу не ми стане нищо. Ама защо не ти пали? Тази палка изобщо не гори, човек. Гори, бе. Аба нищо не прави. Започвам. Мамка му не можа да запаля едната. Пази се. What? Защо са толкова слаби тия пиратки, човек? Другите, дали ще гърне? Не. Преминаваме на по-силно и по-мощно нещо. Тръгълниците. Да видим те кой ще направи. Долу да направят нещо. Баси майките и пиратки, човек. Аз сега ли... Значи това не е мисията, да чупим туалетната. Поне с едната пиратка. Така ето ги тръгълниците. Не знам, знаете ли ги. Те пък ми изглеждат направо човек от едното левче, честно. Макар че не са оттам, де. Добре. Мамка му чупите тази туалетна, де. Чакай да бягам, чакай. Уау! Добре, това беше малко по-силно. Това беше малко по-силно, все едно някой спръгна и кинефа гръмна. Обаче, пак нищо не направи. Приятели, за сега правим това видео, където гърмим пиратките. Обаче за сега нито една от тези пиратки не може да чупи нищо от туалетната. Пробвахме тригълниците, пробвахме тези с най-малките бумчета деца и от зелените, които всички ги знаят. Обаче никакъв шанс на туалетната. Не може да чупим тази туалетна. Сега продължаваме към следващата, която е тази синята. Нека ви покажа вижте колко е голяма. Тази е малко вече по-голяма, изглежда по-тежка, която мисля, че трябва да направи някакъв демидж. Ако не, не знам. После сме пирата и тази, която мисля, че на 100% трябва да чупи туалетната човек. Ако не ga чупи, не знам. Напразно съм правил това видео. Приятелката ми иска да фърли тя една. Тръгълник ще фърлиш, нали? Страх ме е. Ай, фърли. Страх ме е. Бързо ли трябва да я фърли? Фърли вътре. Пали и бягаш. Запалката ти ни гори. И запалка не взехме хубава. Така ще да по-наблизко, защото съм в тарикат. Това нищо не прави. Аз ти казвай. Нищо не прави. Хвърляй ги, бягай. И двете ли ги запали? Да. Абсолютно нищо. Искам и от тази да се... Че да ни запалим тъгвата. Че да пробвам и от тази. Нищо не стана пак. Тази нищо не прави пък. Абсолютно нищо не прави тази. Тази бомбичка дори няма да бягам. Макар че тя е силна, обаче нищо не прави. Ви чакай къде отиват пиратките тук. Искам да фърля от сините. Сега ще фърли от сините, защото се фърлят явно. Те са по-силни, да знаеш, бягай. Така. Бягай сега. Те са по-силни и гърмят 3 пъти, обаче пак никакъв шанс. Нищо не направихме. Само къде тази туалетна. Май е много по-трудно, отколкото си мислех, че чупим тази туалетна. Аз не знам каква пиратка трябва да взема. Аз трябва да взема истинска граната, че да го чупя. Приятели, не мога да повярвам, защото колко сме неподготвени. Отиваме да гледаме пиратките, те запалките дори не палят, човек. Баси късмета. Запалките ни палят. Опитвам се да запаля тази пиратка, просто не става, човек, се ядосвам. Искам да ви понеса това видео, обаче има проблем. Аз съм извън града, няма магазин тук. И сега трябва да покажи. Трябва да влеза отново в града, за да взема само един кибрид или запалка. И пак да се върна тук, да взривя шибания кинев. Направо не знам, че какво да правя. И се ядосвам. Сега за една пиратка, човек, кибрид, се връщам за да купя кибрид, човек. Не мога да повярвам, че нямам нищо и в колата. Баси влога, човек, не мога да гърмим пиратките. Гърмим пиратки без кибрид. Как става, не знам. Така, взехме накрая запалка, която пали и ще продължаваме с червените на пирата. Не знам какво направих, но...
Дай ти ба пиратките да нищо не стават. Добре, имам друга идея. С това тексто сега ще завържа, не знам, 10 ще завърша и ще ги запаля едновременно и ги пускам вътре, човек. Баси майка, туалетна, много здрава туалетна. Не знам на кой е, обаче е много здрава, браво. Добре, обаче преди това ще запалям най-голямата, ако с нея не гръмни, е баси майката. Правилно. Продължаваме с най-големите, човек. Е баси майката, само да ни гръмни, да ни чупи едно парченце поне. Съм разочарован на тези пиратки, честно. Добре. О, тук има бая барут. Има и голям фитил. Бос. Това е боса с шапката. Да видим дали ще стане този бос сега, жълтия. Така, поставяме го. Чакай да бягам. Добре, приятели, почваме с жълтата. Поставям го. Бягай! Това са много силна. Ходи си очите. Снимай. Ес! Чупи са! Обай! Ще пусна на забавен квадрат, човек. Вау! Еба си майката! Жълтата е най-добрата пиратка! Вау! Направо взриви конкуренцията, човек. Какво приказваш, бе, човек? И остана даже парче от нея. Това беше най-якото нещо, човек. Снима ли го? Да. Леле. Добре, приятели, вече знаем, че една жълта направо ще помети който и да е. Читата, вижте колко е голяма. Вау, кинефа направо замина, човек. Сега ще видим какво долу ще взривим. Някакви туби работи. Да видим кое е по-силно. Тук в буклука има много неща за гърмени обаче. Приятели, сега за крипчето измислих тази туба с вода. Ще сложа отдолу една от жълтите и ще видим дали ще гръмне водата нагоре или нищо няма стане. Не съм сигурен, сега ще разберем. Ако ви хареса това видео, харесайте го и се абонирайте за още такива видеа. Мисля, че ще ви бъде интересно да ги гледате. Дано и аз да съм ви интересен. Абонирайте се. И добре, приятели, благодаря, че гледате тази част от видеото. В следващото видео ще видите как гърмим толкова много пиратки завързани заедно, че става една супер мега голяма пиратка. Мисля, че ще ви бъде интересно. Благодаря, че гледате това видео. Харесайте клипа и ще пусна част 2, където ще стане още по-яко. Така че абонирайте се и ще се видим в следващото видео. Благодаря много. Чао!